Уважаеми зрители, вие сте с рубриката Тяхната история, рубриката за нещата, които ни карат да помним и мислим. И сега ще се впуснем в едно много вълнуващо пътешествие в древността, защото ще говорим за прочутия и обвит в мистика Делфийски оракул и светилище, където древните хора и особено някои славни владетели търсили предсказания за бъдещето. Според някои наши изследователи, между това място в древна и днешна Гърция и нашите траки има пряка връзка, но ще караме подред. А при мен един гост, който образно казано винаги взривява вашия зрителски интерес, историка Любомир Радев. Добре дошъл, господин Радев. Добре заварили, привет на теб и на вашите зрители. Откъде да почнем тази история за Делфийския оракул? Ако трябва да ти предложим темата, да. Ти даваш началото. Да, ако трябва да започнем от някъде, то нека от началото. А като говорим за Делфийския оракул, ние знаем това, което се случва в класическата епоха, нали? Как ходят царе. Но нека проследим от самото начало, всъщност то е разположено под върха Парнас. То е емблематичен връх и планина. Защо? Защото както всеки народ има и европейски мит за потопа. Ето в момента виждаме кадри от там. Да, виждаме да. Кадри от там. Да. Това е, разбира се, ще текат по време, но да. Ето тези градежи, които са с големите каменни блокове, те са нарежени циклопски. Защо? Защото това е виждане на едни учени група, които само циклопи биха могли да вдигнат тези тежки камъни и да ги наредят така безупречно. Но нека се върнем за това на върха какво се случва. Да. В европейската версия за потопа всичко се наводнява естествено и остава един само един род. Това е на Девкалион. Семейството, неговите синове, дъщери, които кораба им се спира на връх Парнас и остава там. След това те се разселват и дават началото на човешкия род. Това е европейския мит за потоп. Като върха е наречен на Парнас, това е най-големия му син, който става жрец. А дъщерите на Парнас стават жрици на самото светилище. Като първо то е било посветено на великата богиня майка. И забележи сега, в древността е имало две светилища прорицалища. Едното е в Делфи, а другото е обгърнатото в мистика в Родопа на бога Вино Дионис. И до двете има пещера отроба. Както до Делфи има пещера отроба и тя се посещава, отворена е за туристи, така и ние имаме пещера отробата, която е недалеч от емблематичния Перперек, да речем. И се посещава също от туристи. И при двете е посвещаване на богинята майка, при което има оплождане и даване на плодородие, тоест, продължаване на човешкия род. В някакъв смисъл идентични абсолютно, светилища. Абсолютно. Те са идентични, посветени на великата богиня майка. А какъв е този жречески род? Те са наречени тракиди. Не го казвам аз, не го казваш ти, не го казват учените. Това са думи и писания на великия Диодор, който е учен, писател, историк с огромен капацитет, ерудиран, на който е разположение цялата Александрийска библиотека. Това са стотици хиляди свитъци, пергаменти и книги. А тракиди от Тракили да идва? Момент. И да, там той да. Пише своята история на Стария свят в 40 тома. До нас са запазени само няколко от тези тома, но в един от тях пише, че той се управлява от жречески род, женски, който се казва тракиди и е тракийски. Това го пише лично той. Тук не говорим изобщо вече за гърци или за предгърци, директно говорим за тракопелазгийска общност. Тоест Делфийски оракул се жреци тракиди. Жреците, които стопанисват светилището на богинята майка и в последствие прорицалището, са тракиди и са тракийски род. Това го казва Диодор, а неговите думи тежат много. Той е велик историк. Да, той е от сериозната историография. Абсолютно, не е да. Някой, който... Нали, но... да. А за Делфи пишат почти всички антични автори. Кой по-малко, кой по-много. Но и Аристотел, и Платон, и Херодот, и Пазани, и Плини, всички. Няма кой себе обожаващ човек да не пише за това нещо. А каква е разликата между двете прорицалища? Примерно в Родопа, където е пролицаещето на Дионис Оракула, имало кръгъл ултар,
върху който разлива ли вино, запалва ли го и по големината на пламъка гадае ли за бъдещето на този човек. А в Делфи как е? В Делфи последния начин. Избира се една жрица, която бива наречена Пития. Какво значи Пития? Е много хубаво да се спрем. Някой казва, че била наречена по чудовището, което охранява там змея, нали, това място. Но най-доброто сведение не дава Никодим Светогорец, който казва така. Кой е Никодим Светогорец? Никодим Светогорец е пътешественик, пътеписец, той твори, остава свое послание и така нататък, но ни казва така. Една жена, наричана Пития, в храма на Аполон, дава предсказания, понеже бива запитвана от искащите и търсещите отговори. Тоест, идва от българския глагол питам, питай я, пития. Това е най-лесното обяснение. Не е ли много елементарен този лингвистичен анализ? Елементарен, верен и прост. Няма друго обяснение на това нещо, което този глагол е древен и се запазва. Същото важи и за думата Делфи. Ако питаме в момента в гръцките историци, какво ще ни кажа? Че идва от думата Делфин. Всъщност, това също не е вярно, защото Делфи е предгръцка дума, това са категорични учените, и означава буквално пещера или отроба. Виждаме до тук, че няма нищо неясно и няма нищо гръцко в момента. Пития, как стават предсказанията, ти ме попита? Това е много интересен въпрос. Смята се, че Пития е посветена в таинствата и мистерии жрица, която е избирана последния начин. Тя е държана в страни от обществото, не може да пише, да смята, изолира се, за да може да се отдаде на Бога и да получава нейните прозрения. Как станало така, че един стар период, който е посветен на богинята майка, е приключил последния начин? Светилището се охранява от един змей. Знаеш, българската митология има много змея. Но този специално... Това е митологично. Да, митологично, да. И идва бог Аполон, който не е гръцки бог. Знаеш ли къде го срещаме за първи път? Нарича се Аполонаш и се среща в Хетската империя в Малазия. Тоест, той е източен бог, малоазийски. До тук нищо не ясно, но той е устремен, това говорим от митологична гледна точка, нали? Устремен, идва и започва битка с този змей. Убива го, пронизва го с стрели и накрая приключва с него. Това символизира прехода между старото, старата религия, която е обърната към великата богиня майка, и новото, което идва пантеона от божества. Аполон е едно от тях и той казва, тук ще бъде мое светилище, ще има прорицалище, ще даваме отговори. Ако пуснем пак снимките, ще видим къде е било този храм на Аполон, първия, който е построен, и под в недрата му имало една процеп, през който излизали газове опойващи. Най-вероятно това е етилен оксид, който е замайващ газ, но жрицата влизала вътре, вдишвайки от този газ. Изпадала в транс. Точно така, да. но това не било достатъчно. Тя имала нужда от халюциноген, психотропно растение. Тя много често по вазите е изобразена как дъвче листа от на лавър растението, нали? Дафинови листа, най-общо го кажем. Да. Но много често е изобразена, че дъвче тату, блян, това са много силни халюциногени. Общо изпада в един транс на непонятно съзнание и в този транс понякога казва няколко изречения или едно на питащия. Като той не може да разбере какво става въпрос. И трябва да ги тълкува. Да. Тълкуват се от специални жреци тълмачи. Тоест, те са обучени, чуват това и вече
преразказват. Сега ще кажа да, какво искаш да ти кажа. Какво искаш да каже Пития, нали? Цяла система е изградена. Да. А, не рядко над предсказанията гадаели цели народи, цели племена, цели съвети. Малко прилича на съвременна социология. Това са ни данните, сега ще обясня какво означават. Да, точно така. Да, виждаме, те не са били винаги за разбиране, но да. Ще дам пример. Да. А пример, великия Филип II, бащата на Александър Велики, отива за съвет, казваше, завладея ли цяла Мала Азия? Това му е било, нали, мечтата. И Пития чрез тълмача казва, бикът ще бъде увенчан. Само това. И всички пляскат, защото символа на Персия бика. Но той знае, че това е неговия край. Защо? Защото когато е бил на младини, неговата сексуална мощ е била много известна. И той е обладавал, според писанията на Аристотел, до 7 жени на вечер и са го наричали бика. И какво се случва? Не кратко време след... Дай Боже да всеки ден като Филип II. Кратко време след това бива убит. Да. Тоест бика е увенчан. Това е много страшно и те са се случвали тези предсказания. Не се е знаело дали е за добро, дали за лошо. Ами всеки си го тълкува, но виж, Филип веднага е разбрал. Да. И забележи Александър, преди похода си в Мала Азия и към Персия, той не ходи в Делфи. Знаеш ли къде отива? В Родопа при Оракулата. Това съм го чувал, да. Чел, и когато разляли неговото вино на алтара, пламъка се дигнал над 4 метра над покрива на алтара. И ти казват, всички паднали пред него и казват, ти си господарен на света. И така става, той стига до Индия. Даже мисля, че един от римските... Бащата, един от императорите беше ходил... Бащата на Октавиан Август. Нали, отива, в Родопа или някъде в нашите днешни земи. Да. Точно, качва се на светилището и пророкува за сина си. Да. Пламъците почти достигнали височината на Александровите пламъци. Това е записано. Да. И той разбира, че ще стане господар на империя. И така и става. Господар на Римската империя. А какво ни дава това да установим, че има връзка между Делфийския оракул, който 99% по света всички смятат, че е с древногръцки происход, и ние да кажем, че той е с тракийски происход? А, веднага отговарям. Всички учени и историци от древността казват, че гърците са пришелци тук на нашия континент. Те са водени, знаеш, от Данай. Да. И ги наричат данайци. Да. Страхувам се от данайците и нощите дарове. Точно така. И казва, цяла Атика е била заселена от траки и пелазги. Нито един гръцки град до сега, който съм се ровал в историята, не е основан от гърци. Атина да вземем. Целият Акропол укрепен е наричан Пелазгион. Тоест място на пелазги. И до ден днешен така се нарича. И Акропола и всичките е проектиран от архитекти пелазгийци. Тива. Да вземем Тива. Кой основава? Къдъм. Фригиеца Къдъм, който побеждава змея, от зъбите хвърля в пръста и изникват великите спартиати родове, които основават Тива и Спарт. Маронея да вземем, който е основана от тракийския жрец Марон. И до ден днешен гърците не провеждат разкопки археологически, защото всичко е тракийско. Така че корените на Тракия, на тракийци, на тая предгръцка култура са много дълбоки и стигат до дъното. А защо свързват светилището в Делфи с Гърция? Сега ще ти кажа. Защото през 355 и 6 година, преди новата ера, разбира се, в Атика тече религиозна война. И фокиците, те се карат с другите за светилището, имат един водач, цар Филомел, събира ги една нощ, намазват се с бяла глина като титаните, навлизат в Делфи и изколват всичко по пътя си. Всички жрици, свещенослужители, и оттам вече прекъсва тракийския род тракиди. Филомел назначава жрици, назначава питии, които да гадаят, и те не са като преди само да обслужват благороднически родове, царе и предводители, а и обикновени хора, които могат да си платят, т.е. да донесат дарове. И тогава се образуват прочутите съкровищници в Делфи, които държат, са пълни с съкровища. И можеш да видиш как
сакралното е преустановено и навлиза комерциализма. Множество пити, гадаят се всеки ден, взимат се много пари и вече това става гръцка работа. Не ли разве? Това е. Това е, нали, ние се смеем, но това са факти, то е описано всичко. Гръцка, много може да се случим на тях, как да, се пази културно-историческо наследство. Абсолютно, да. Не забравяме. Сега, Орфей прави своята, тракиец Орфей, слиза от Родопа, отива в Делфи и прави своята религиозна реформа. Въвежда мистериите, посвещението в орфизма. И на главния храм са седели неговите думи. О, човече, опознай себе си, за да опознаеш Вселената и боговете. Това е негово. Той няма да отиде къде да е. Това е нещо много. Да ви, ти задам един такъв въпрос. Да. Той е безкрайно интересен разговор. Да. Той няма да е толкова оригинален като това на Орфей. Какви са вашите бъдещи творчески планове? Да. Много хора ми пишат, задават въпроси, кога ще дойде пак господин Радев да изнесе някаква сказка. Да. Аз пак казвам, той не живее в София. Да, идвам, разбира се, слизам от планината, идвам, но започнах един нов проект, начинание да го наречем по-български, една нова филмова поредица, в която аз ще представям филми документално за нашата най-ранна история. 7-6 хилядолетие преди новата ера, с първите градове. 2000 години преди Провадия Солницата, преди Варненския некропол, преди юнаците. И първия филм вече е готов. Той се разказва за един такъв 8000 годишен град на територията на България, където са първите царски владетелски инсигнии, скиптри, накити. И вече имам първата покана, която е от Българската асоциация за културен обмен. Те са в Италия, в град Милано. Там ще представя филма си. Като двигателя на цялото това нещо е Мирослава Ценова, която инициира поканата, задейства нещата, за да представим един от градовете на 8000 години с огромна култура, изкуство, традиции, обичаи, накити, този целият град, в целия филм, пред българска публика в Италия. Съответно ще има и във Варна, в Пловдив, в София, в другите градове ще се представи това цялото нещо. Това е много хубаво. А един такъв въпрос ти задам. Защо много хора гледат с недоверие на тези разкази за древната цивилизация по нашите земи, при условие, че да речем, за това говори и академик Васил Николов, единственият археолог, който е академик в момента, хуманитарист. Разбира се, да, но... Някакси им звучи прекалено, как да кажа, патриотично ли, че европейската цивилизация може да е възникнала по нашите днешни земи? Не може, а тя е 100% възникнала тук, на нашите земи, като имаме огромни градове. Миналия път представихме Ябълково, който е мегаполис, но те са десетки, те са стотици, те са хиляди тези селища. Във всеки един археологически обект при нас започва с... започва още от ранния неолит. Това е точно 7-6 хилядолетие. Тези хора строят къщи с улици, с канализационни системи, с ритуални площадки, храмове, с обичаи, с религия, с близки до фигурални мотиви до нашите шевици. Много, много голяма цивилизация. Аз самия съм ходил на разкопки като малък в Слатина, праисторическото селище. Точно така, да. Там има къщи, които са по-големи от днешните къщи. Верно е това. Много от къщите са на два, на три етажа. С приземия, с улици. Много от тях са укрепени с крепостни стени, с каменни стени, които са 2000 години по-стари от укрепителната система на Провадия Солницата. И са много по-големи. Примерно Провадия Солницата е 4 декара, а тези градове са на по 200 декара, на по 300 декара. Огромни, огромни населения и популация. Като професор Чохаджиев е конкретизирал, че те са на разстояние един от друг между 5, 6, 7, 8 до 10 км. Тоест, жителите на тези градове са имали ежедневен контакт. Контакт, да. Те са били земеделци, разбира се. Защо го неглижираме това? Защото ни се представя на части, а много от тези обекти не са известни на хората, а то е цялата, дори чуждите учени наричат неолитната балканска революция.
тази неолитна революция, която дала тласък на цялата европейска цивилизация. Добре го разказваш, а го няма в учебниците, няма го в рекламите. Има, да. Надявам се моите филми да ги гледат повече хора, ще ги представям и надявам се да добият една представа за тогавашната цивилизация, за тогавашния живот. Всички знаят за Гюбекли Тепе, което е на 12 000 години, но ние имаме почти същите... Турците направиха чудеса с тяхната праистория. Да, ние имаме храмови комплекси, които са от 6-то хилядолетие, т.е. на 8 000 години, които ще бъдат представени и които съперничат на Гюбекли Тепе. А ти като си ходил на такива разкопки, за какво си мислиш, като докосваш, да речем, неща, които са на 8 000 години? Първо, какви ли хора са живеели там? Да, една тръпка, която намираш нещо, но искам да ти кажа, че тези хора, по това, което сме намирали, са били много развити в културен аспект и тяхното въображение. Съзнание, да. Нали, това са някакви хора с кожи и с буздогани. Не е било така. Те са си имали иерархии, имали социални статуси и много развита изкуство и култура, които може да видим пресъздадени в техните фигури, антропоморфни, зооморфни и култови. Може би не са се различавали толкова от нас. Не, изобщо. Също така развити скотовъдци и земеделци на 8000 години. Като извод? Като извод... Траките, Делфи и твой нов проект. Да, ами... Може да пожелаеш нещо на българите. Ние много рядко се виждаме. Ти не живееш в София, за съжаление. Не, рядко идвам, но да. Нека знаят нашите зрители, че ние създаваме едни от големите култови центрове на Балканския полуостров. Те не са гръцки, те имат хилядолетна история. И ние трябва да развием и да работим в тази посока, колкото и да е трудно, защото имаме множество доказателства за това. И нека българите да гледат назад, както и напред, но да се придържат и да се докопат до тая история, която ще разкрие цялостната картина на европейската цивилизация. Добре, благодаря ви, господин Радев, за вашето гостуване. Надявам се след няколко месеца да се видим пак. Разбира се, защо не. Това беше всичко за днес. Гледайте ни следващата неделя, 16:30, предаването Операция История, предаването за нещата, които ни правят българи. Thank you.